Първо ще започнем от кой да почнем? Survival Game. Няма да прегледаме ванила, защото аз не съм навън, аз нямам и не знам. Ако знаете как да се включва мод на най-новата версия на Minecraft Pocket Edition, т.е. 0.13.0, моля напишете отдолу в коментарите. И се нуждае от доста лайкове, за да мога да продължавам да снимам. Това да снимаме нещо като моя мечта. И така. Да продължаваме да разглеждаме. Влезем в и това. Малко вероятно Фрейдис, не знам, тъпо. Автоско. После ще ви покажа един тип на AFK TV, ако мога. И така. Само че клипова не знам колко дълъг стана. Това. Айде да е такова. Сърчо да го сейфнем. Чакайте. Опс. И сега след малко ще трябва да спрем клипа. Защото мисля, че стана много дълъг. За продължението ми е дълъг. Защото аз снимам с много. Има най-различни вида. Ще случва накрай. Има най-различни вида продължения